Please. Иска бе! Иска бе! Ехе, бах ти уядените мърши би болера. Тя ще бия. Ай, ще тръгна в устата, ще те. Е, знаеш ли, че няма ще визам? Нямам. Да. Се пускам тринката. Я, Хекс. Ааа, стига бе, ти беше най-тъпото. Къде? Бах ти 30 на капа, ладен. Съм бах ти много вече, човек. А, не.